Общо взето е това. Всичко, което ви вълнува или не ви вълнува, ще се разбере на 5 октомври. Какво се случва с личното? Това е. Сега не мога да ви кажа това. Единственото, което мога да кажа, че на 5 октомври само до 7. Колко часа стартира? И това не мога да кажа. Тогава ще... Да. Това е цяло предаване. Друго, което... Единственото, което мога да кажа, че съм много щастлива, защото аз имах такава мечта да имам собствено предаване и тя се сбъдна. Аз съм момиче, което следва мечтите, така че благодаря ви още веднъж. Само за това ние предлагаме да си красива. това мисля, че така ще се направи.